Здравейте, пичове, в този клип ще ви кажа, че стримвам финала на ESL One Cologne SK Gaming срещу Team Liquid. Матчът ще започне по-късно, отколкото също си мислех, ще започне от 6, но стрима ще започне от 5.30, така че очакваме в моят хитбокс днес от 5.30, за да гледаме заедно The Grand Final, сблъсъка на олигофрените. Това е, аре, чао, идвайте, 5.30 стрима почва.